Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието и от корицата, ще сглобяваме новото ми бюро, което е на Arozi Arena Moto. Преди обаче да започнем, само с едно изречение ще направя видеото ви даже още по-интересно. Ако останете до края на видеото, ще разберете как и вие може да спечелите бюро на Arozi Arena. Моето, което имам, е моторизирано и само с един бутон може да се вдига и да се сваля. А това, което ще раздадем, е абсолютно същото, само че без тази екстра, което далеч не го прави по-малко хубаво. Преди да започнем, разбира се, искам да благодаря на Arozi, че ми предоставят тази възможност. Освен бюрата, те предлагат и абсолютно всичко друго необходимо за гейминг, така че може да посетите техният сайт, който ще бъде долу в описанието. А сега да започваме с анбоксинга на моето бюро и да го сглобим. Тъй като в кухнята има най-много пространство, а кашонът е наистина огромен, ще се наложи да го направя тук. Майко мила, това тежи! Опа! Искам само да видите колко е гигантска кутията. Така. Предлагам да го сложа легнало, че да не вземе да се изтропа нещо и да се щупи преди да съм го монтирал. Взимаме си нощчето за анбоксинг. И започваме. Опа-ля. Така. Надявам се да има инструкции, че може и да объркам нещо. Това би трябвало да бъде покритието, защото цялото покритие отгоре на бюрото е като на мауспад, което, нали, ще ме облегчи адски много с това да имам мауспад и да знам, че някъде може да ми свърши. Така, оставяме го тук. Сега, кое по-напред да извадя? Това излезе без никакъв проблем. По принцип е адски тежко и се надявам да бъде наистина стабилно. Опа! Добре, това се тежи определено. Уля-ля! Тук имаме вече и кабели. Тъй като, както ви казах, е моторизирано. И сега, ако искам да снимам с VR-а, няма да дърпам камерата нагоре и постоянно да я настройвам. Вдигам си бюрото и ще се завиждам само от кръста нагоре. Оу, погледнете и тяхното лого. Топ е направо. Майко мила, дясната страна. Да го избутаме малко насам. Сега, о, имаме и шапка подарък. Хе-хе. Ама с шапка съм направил друг човек. Тук има някаква кутия. Аз го срязах от тук и той излезе отдолу. Имаме още една такава кутия. Между другото, очаквах да има много повече неща в кашона. Така, охо! Ето го и контролния панел. Нагоре, надолу, профили от 1 до 4, бомба направо. Така, оставям ги тук. Тук имаме винчета, болчета, гайки, плюс наръчник и някаква турбичка. Това не е турбичка. Ще го видя какво е. Предполагам отзад на бюрото или не знам. Това пък какво е? Мисля, че поставка за слушалки. Така като гледам формата му. Да, най-вероятно ето така. Другото кръче да извадим. Опа-на! Ето тъй. Най-вероятно горната част е в другия кашон, тъй като никъде не я виждам. Тук имаме само крачетата и тези неща. Аз си мислих, че това е бюрото, което ще раздам, обаче най-вероятно е плота. Да, плота е. Сега виждам, че пише бокс 2 от 2, тъй че това е само едната. И предполагам първата, която трябва да започна или не знам, сега ще видим. Пише да не се играе хоро върху него. Нещо, което аз по принцип правя на моето бюро. Сега ще ни трябва и другата и тук ще стане направо леш. Една секунда да я докарам. Аз се чудех защо тази е толкова тежка и тя. Майко мила. Ох,
Ужас! Тази е дори още по-тежка. Ами, май и тази стана ще ми се окаже мъничка. А сега дойде време да ви кажа и как може да се запишете за раздаването на Арози Арена. Има няколко условия. Първото от което е да се абонирате за канала ми. Второто, да напишете коментар под това видео. Трето, да ме последвате в Instagram. А ето това е профилът ми, ако не го знаете. Също така линк към него ще откриете долу в описанието. И четвърто, последно условие е да последвате Арози в Instagram. И честито! Вие сте се записали за раздаването на Арози Арена. А сега да продължаваме с сглобяването. Ето, това е доста тежко. И предполагам, че това ще бъдат крачетата, за да го държат здраво. Да, точно те са. Имаме напредък. Пише, че това е предната част. Така. Оставям тук. Това е предната част, поставям тук. Нека сложим още едно по диагонал. Знаете ли кое е най-лошото? Че сме я объркали. Добре, оправих кръчетата, обърнах ги в правилна посока и освен това направих този гигантски самурайски меч. Ебавам се. Това предполагам с съединителни оси, на които съответно да се сложат трите дъски, но преди това нека обърнем крачетата, като опа, това е лявата част, готово, и не объркахме нищо, това си е лявата страна за лявата. Сега трябва да обърна дясната, то главният проблем е докато го застопорим, ето стана. Влезе си. Вече е едно цяло. Вече имаме основата. Сега трябва да направим още едно такова, което ще стане с тези. Ето тук. И това дългото, ако не го бутна, да не съм аз. Чайте да го преместя. Така. Сега трябва много-много да внимавам с това как го правя, че това тук ми беше като индийски пъзел. По принцип ще бъде цяло чудо, ако всичко съм оцелил, защото много ме съмнявам. Така. На мене ми избяга обаче... една шайбичка някъде. Нямам идея дали това тук трябва да гледа на тази страна, по-скоро на вътрешната трябваше да гледа. За да го сложа този път правилно, ще започна от тук, по обратния път. Тъй като задната част е наистина доста объркваща, и не съм сигурен как трябва да сложа тези там. Взех първия плод и ще го сложа, така че по него да се ориентирам къде трябва да бъдат дупките. Опаля. Поставям го тук. Като под плота, дали трябва да има някакви други железа, един Господ знае. За него ще ни трябват болчета D. Я да видим сега дали няма да оплескаме всичко, че направо... Така, сглобих целият плод, само и само, за да видя как трябва да стои. И би трябвало това чудо... Оле, майко, край. Сега си брал лайкът. Добре. Определено би било много по-лесно, ако го бях направил от първия път. Ама уви... наистина е трудно. А опътването не е едно от най-лесните, за жалост. Остана само едно. Да видим дали всичко ще пасне заедно. Добре. Влезе.
Направо не мога да повярвам. Добре. Основната част е завършена. Не мога да повярвам. Нека извадим и покритието. Уля-ля. Мале. Мале. Това е брутално. Определено влезе много добре. Красота. И остана да довършим детайлите и се връщаме на следващия ден, когато ще монтираме и мониторите. И така, ето как се получава за момента. Махнах леглото, което беше тук. Дръпнах бюрото насам. Поставих това. След което там има още зачистене и то доста. А, и на земята също. Тук са лаптопите. Тук един монитор остана. Педалите останаха. Кутията от VR-а. Осветлението. VR-а за момента го сложих ето тук. Рутерчето. Разбира се, няма как без аз, когато бях на 16 или 17, дори не помня. Но като цяло доста по-клин стана. Оставих си миксера тук, дистанционното за климатика. Наредил съм си Бебе Йодата тук с едно талисманче. GoPro-то отзад, този плюшен октопод. И ключовете от гаража и от колата. Ами това е, остана само да поразчистя малко. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала и най-вече да се запишете за раздаването. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!